Ядете ли, пиете ли, нещо правите ли, правете го за слава Божия. В град Видин, който е много близо до град Лом, там където аз съм роден и съм израснал, имах такъв празник, който честваха години наред. Казват се чума. Сега ще стане някакси парадоксално, нали, но аз вярвам и подкрепям и празнувам както моя рожден ден, така и рождените дни на моите деца, на моите приятели, честваме техните рождени дни, но не празнуваме именни дни. Празнувайки и давайки място на дявола, издигайки всичките тези нечисти неща, най-вероятно ние предизвикваме същата радост в ада, такава каквато предизвикваме на небето, когато хванеме Бог. Тази връзка с Бог, когато ти имаш личното общение с Бога, ти ще разбереш кое радва сърцето му и кое не го радва. И онези неща, които не го радват, ние се опитваме да не ги правим. Това е същото както в семейството, както е в взаимоотношенията между съпругът и неговата съпруга, между бащата и неговите деца. Защото Библията много ясно, категорично казва, че няма нищо по-важно от това да възлюбиш Господа с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. Когато направиш това, празници, които издигат нещо друго, освен Бог в живота ти, няма да бъдат желателни за теб. Good Hope Channel. Good Hope Channel.